вечер. Гост е Цветан Дончев, Дедо Скръц. Гости са читалище Пробуда село Крапчене, и Баница Носа, и Бъдница, и Качамак. Сега ще ви разкажа набързо една народна приказка. Имало едно време една хубава мома. Оженила се момата, прави ви сватба. Мацо, кака нема да бега. Чули, Мацо, кака нема да бега. Кости и кокали тука ще остави, ама нема да бега. Нещо да копове. Нещо. Или изтекал лиценз, може и хардуерен и софтуерен проблема. Имам и USB дараче, USB мотиката, USB кирка. Казват са нанотехнологии, защото къде удари не повтаря. Ето е Цветан Дончев, Дедо Скръц. Простиняк може да се използва и в обиден смисъл и така за шега, а може и да е като похвала. Но така че ако човек от друг край му каже простиняк, той се обиди. А това е като титла. И така де. Това, което ще ви прочета е писмо по действителен случай. С трепереща ръка отварям аз залостена врата и навън сякаш сън се промъквам като усъбен таласън. Благодаря. Много игриви краченки